Ще видите как светът бавно се Цветни и атрактивни опити буквално накараха химията да оживее пред очите на публиката по време на Варненския фестивал на науката. Впечатляващото шоу "Химията ни свързва" представиха учениците на професионална гимназия по химични и хранително-вкусови технологии Дмитрий Менделеев, Варна. Младите изследователи показаха, че науката може да бъде едновременно красива, полезна и вдъхновяваща. Преподавам специалност микробиология към паралелките, които се обучават в нашето училище. Това са фармацевти, т.е. излизат химик-технолози, също така имаме лаборанти, които директно влизат в производствата като специалисти вече, и контрол и качество на храни и напитки, очна оптика, като цяло доста практично насочени специалности, и отделно имаме и паралелка, която се занимава с производство на неорганични химични вещества, които са дуална форма на обучение, т.е. те и работят докато учат. От новата учебна година гимназия Дмитрий Менделеев си партнира с Агрополихим. Възпитаниците на школото могат да се запознаят отблизо с неорганичната химия и да видят съвременни лаборатории и процеси, които трудно могат да се пресъздадат в училищна среда. Идеята на нашето участие на фестивала на науката е да покажем и на публиката ни, която не е от професионалисти в тези области, че науката може да бъде красива и интересна. За десетокласничката Румяна Димитрова любовта към науката е водеща в избора и на професия. Към фармацията я отвежда дълбокият и интерес към химията, зародил се още в 7-ми клас. Моята паралелка ни помага да научим технологията на лекарствата и козметичните продукти. Целта на фестивала, който изготвяме днес, е да покажем, че нашата козметика, изработена в лабораториите на училището, се различава от обикновената. Нашата е специално с това, че се изработва от натурални масла, билки и розова вода. При мен допълнителната мотивация беше осигурената лаборатория, която предлага нашето училище, понеже химията не се изучава само на практика, и на теория. И когато се смеси практиката с теорията, ние получаваме по-голям достъп до самата наука, което ни помага да се развиваме в нея в по-напреднал стадий. Пред Моретонет възпитаници на гимназията споделиха, че за тях практическата част е изключително важна за придобиване на реални умения в професията, която са избрали. Мен винаги ме е влечала химията. Аз още като разбрах, че има лаборатории, има практика, където мога да се опитвам и да знам какво се случва за по-нататък напред. И реших, че това ще е моето училище, където ще мога да имам опит за напред, за да мога да не съм в някаква супер нова среда. Възможността за дуална форма на обучение, която училището предлага, се оказва особено атрактивна и привлекателна за учениците. Тя им дава възможност да поемат активно по професионалния си път още преди завършване на образованието им. Какво представлява дуалната форма? Това е учене чрез работа, или основно учениците съчетават теоретичните знания, които са придобили в училище, с практически умения в предприятия и търговски обекти, където усвояват опит, компетентности и необходимите знания и умения в живота. То наши партньори са Агрополихим, Соловей Соди, Хай Протеин, ДМ България, АБЦ Маркети, Литкор, натурална козметика. В Агрополихим ще видят това, което в нашите лаборатории няма как да бъде представено, както при един работодател може да им осигури. Там ще придобият опит, който теоретично няма как да могат да придобият. Ще видят нови модерни лаборатории, ще влязат в една много по-различна среда, която във всяко едно училище не може да бъде предложена. Те започват от 9-ти клас с специалните предмети, като постепенно ще навлизат и ще се опознават със своя работодател, а вече в 11-ти клас те ще бъдат 2 дена на работа в Агрополихим. Бизнесът вече вижда резултата от съвместната работа с училището, защото успява да си набави качествени кадри веднага след завършването им.
Мнозина от дипломиралите се възпитаници на школото получават предложение за постоянна работа. Най-вече в избора, който правим за себе си и своето